Очаквам. Добре заварили, благодаря за поканата да белязах Така, на тази Христова възраст трудно ли се прави първа самостоятелна изложба? Ами... От какво се притеснява един художник? Общо взето това беше моето. притеснението? Всъщност, според мен беше напълно излишно. Един художник дълго време търси себе си. На каква възраст Георги реши, че ще изригне, ще избухне, ще завладее пространството? Ами... Аз още от съвсем малък се занимавам с това. Вътрешен глас си казва. Националното училище по изкуствата, да. Това беше така. Спомняш ли си, кой ти беше първият преподавател, който ти вдъхна кураж, който ти показва част от тайните на пространството, който се отдаваше през този период по-лесно? Какво? Ами... Не мога да кажа кое ми беше. Може би... изпитвал съм страх от човешки фигури. Точно от човешки фигури. Аз заради това притеснение, дали ще можеш да се справиш с това. Георги. Честно казано, някой от тях много пъти съм се вслушвал в мнението на човешките фигури. Много позитивно за работата. А какво си спомняш от ученическите години в Националното училище по изкуствата, където си бил в клас по рисуване? Спомням си, че всички бяха там. Да, като шпионираш съседните платна, нямаше ли един вътрешен глас, който ти каза този по-добър от мен, тази по-добра от мене и да усещаш конкуренцията? Честно казано, тогава В тази посока добре ли се справя преподавателят Георги Кинаров, който се връща вече в